Българският маратон за мен е много важен, защото за първи път всъщност българският атлет е поканен на такъв елитен маратон в елитния старт, което за мен е голямо постижение и се надявам не съм се представя добре. Винаги съм се мечтала да първият ми мейджор маратон да бъде Бостън, още от колежанските ми години, когато съм посещавала града, така че наистина за мен е голяма отговорност и изцяло главата ми е подготвена и се надявам психически се подготвя и физически също да се представя наистина на едно достойно ниво. Това е една нова стъпка за напред и се надявам да мога да избягам всички мейджор маратони един ден. Бостънският най-стария маратон има доста голяма история, има доста интересно трасе, има много предизвикателства около него и това е причината, поради която аз съм доста голям интерес към него.